Мога да си избирам език. Има ли български? Чакай. Ето. Добре, имаме български. Еми да започваме. Здравей! Че? Кво? Какво значи това? Ей, ама това не е български. Добре, защо сте ми сложили български, като очевидно няма български? Добре, бе, човек, бах ти обидата. Знаеш ли къде се намира България? Много си тъпа, ма. Майната ти тогава. Отдев иска да говоря с теб на български, ти ми отговаряше на руски. Очевидно имаш нещо против България. Значи мразиш България, така? Харесваш ли България? Не си била никога там. Знаеш ли кой съм аз? Най-красивото момиче на света съм аз. Та кучка почва ма дразни. Харесваш ли българите? Фу! Шивана кучка! За какво, ма? Какво сме ти направили, бе? Why? Защо? Не обичаш нашата музика и не харесваш нас. Добре, но защо? Харесваш ли Османска империя?